Здравейте хора, аз съм Freddy99 и това е моята кандидатура за EvaWorld. Привет сервера. Така, да започвам. Да, снимам го в сервера. Да личи, че не съм читвам. Аз сме на един остров. С един мой фъра. Ето го. Така, да започвам. Там е един хобит холм. Ще ви го покажа. Така, ето го. Не е поставен от мен. От Хадас. Ето го. Не прилича на хобит холм, но нали ми дрем. Така. Тук ме е портала. Ето тук ми е официалния холм. Ето го тук че е строна. Ето тук брауните. Всичко. Омага къде са родити. Ето. Някой дошъл не ограбил. Така имаме доста неща. Така тук надолу е фермата. Опа, ще ползвам топчета за малко. Да, пак съм тук. Тук някой не убил вилиджерите. Така нагоре. Опа. Пак трябва да ползвам, че наши само снят. Да, тук съм. Ще покажа майнер. Ето го в момента ми. Sell. Да. Тук направих на хомче. Да го продавам, но не стана. Не знам. Да, това моята кандидатура и довеждане. Чакайте сега. Ето. Тук къща вътре. Да, това моята кандидатура е довеждане.